Поръчката ми дойде супер бързо и сега ви показвам какво си взех. Първо пастите за зъби с постбиотик от мента. Взех си промо пакет, защото много ми харесва действието им и лекият ментов вкус, който не люти. Супер много исках да тествам новият им продукт, който е измиваща пяна за лице с пробиотици и въпреки, че го използвам от много малко време, смело мога да кажа, че почувствам много добре кожата и най-важното за мен е, че не изсушава и мирише страхотно. И както всички знаем, с листопада идва и косопада, затова си взех и хидробиотик, който помага точно при косопад. И това, което аз забелязах като ефект при мен е, че много намали омазняването. Взех си и шампуанът с лавандула, който е създаден специално за мазна коса и склонност към пърхот, успокоява скалпа, почиства в дълбочина и оставя косата свежа за по-дълго време. Продължавам с балсама за коса с розмарин, прави косата много мека, гладка и лесна за разресване. Използвах момента да се запася, защото без него наистина не мога. И накрая моят задължителен продукт за зимата, това е крем при раздразнена кожа с масло от жълт кантарион и екстракт от лайка, буквално истинско спасение за чувствителна кожа. А най-хубавото, при поръчка над определена сума получавате подарък над 120 лева, така че ви съветвам да разгледате сайта на Ina Essentials преди някой да ви отмъкне любимците. Намаленията наистина се заслужават.